се каза Адриан Орланди, италианеца съм. Kad sam na aerogara Sofija na 10. ноември 1989 година. Имаше виза за тази период. Беше малко, аз идва от другите, идва от други държави и от други град. Ми остава малко мъчно, кога видяха ситуация, как беше тогава. Аз не говори за политика, говори как беше ситуация. Защо аз работи и живее контакта с хората. И ми остава малко мъчено за вас. Първи цека, който прави в България, първата цека, беше София, до аерогара. Първи 4, 5, 6 години, които беше България, не работи само България, работи и чужбина. Тогава работи, имаше работа Русия и Гърция. И България, която така обикали на трите държави постоянно. Ми беше малко трудно България. Видяха много работа, които може да се учи, но видяха някои работи, които може да се промени, по моето виждане. Ми беше малко трудно, но почина винаги, къде работи, да има веднага някои приятели, koji може не само да се работи заедно, но да се говори. По този начин, ако така се работи полезно. И ако има добро отношение, полезно се дава резултати. Кой за мен е много важно е резултата. Какво работи, трябва да има резултат. Много трудно. И аз беше на опаска за хляб. Ма почина веднага да ви кажа да не пътува с самолет, да пътува с кола от Италия до тук. Така се връща с храна и с някои работи, които малко трудно се намери тук. После тогава, кой беше, се търси много, аз не продава, но се търси много лекарство за хората, що трудно се намери лекарство. Специално, кога хора разбира чужденец, прави някои работи, някой цех, има хора да ми каза, може да има специално мляко на прака за бебе. И тогава лекарство се доноси много. Не е за продажба, ви кажа. Аз лекарство. И хора и кажа, не, трябва да се плаща, не. Това се прави по сърце човешко. Защо на живота първо си човека, после си оператор, си техника, си инженер. Това е втора точка. Първо, винаги е човешко. Първата София, после Поморие, после Рудозем, Казанлък, 2 София, Костинброд и тук. Това са моите заводи, които прави в България. Познавам, не съм човека много за почивка, аз не съм нормален. За мен, аз се събуди сутринта рано, защото много малко спи пред нощта. И аз почва веднага, да и 4, 5, 6 часа сутринта почва да работи. И до вечер, до късно, това ми е работа. Аз живея тук, защо обича да съм близко на работа. И ако се работи на смене, аз винаги съм на място. Отначало, кога беше тук Русе, живее до университет. Но ако се работи втора смяна или трета смяна, ако има нещо, ми се обади. И аз тръгна. И каза, кога се строеше този завод на администрация, прави апартамент. Защо на мене ми е, аз съм човек, аз съм работолика, така ви я кажат. За мен началник трябва да знае се повече работник. Защо ако работник каза, това не става, трябва да учи на него и да показва по кой начин става. Аз почна да говоря на български, кога съм русе. На други заводи винаги има преводач за мен. Ако е така, езика не ме беше проблема. Ма първи цех, къде познава съпруга, ние беше някой месец тази първи завод да работи, а и вас съпруга като преводачка. Аз от Италия няма тайна, беше разведен. Тя беше разведена с 2 децата. И се разбира да ще живеят заедно, ще взима децата с нас. Още на сън живее с нас, защото има семейство. Ма много добро отношение и аз не каза дъщерята на жена ми, аз каза моите деца. Това беше 89-та, пристигна ноември, ако така беше към март-април месец 90-та година и от тогава съм заедно.
Кој ми хареса повеќе всички като град е тука Русе, специјално центар, стари къщи од едно време. Аз кога виждах тия стари къщи и кога, в начало, кога беше тука, виждах някои стари къщи кои не се живее и трябваше да прави ремонти. Аз убица каза, кога се пенсионира, се купи на стара къща и се прави ремонта, ма на стила, старо, иска старо ме хареса. Ма моята глава винаги е на работа. Какви сме ние българите през вашите очи? Да ви кажа, много се промени ця свята за мене. Специално и на млади. Виждане е малко друго. Не малко, много е различно, защо живеем с стар човек и живее по друг начин на време. Малко е трудно за мене и дисциплина. Аз обичам кога с хората да си не едно горе на друго, ма на същото ниво. Аз никой каза, аз съм директор, се прави така, само управител, се прави така. Не. Ние всички тук сам колеги. И кога вика хората, колега, ела, колега. И помоля. Кој тоа малко липса. Ма тоа не е само България. Тоа е моето мнение. Може не е хубаво. И вие не иска да обиди никой. Ма тоа от Италия става също. Чува моите колеги от Италия, защо наша фирма има и в Италия база, централна е там, и горе-долу същите проблеми са за тук. Ако е така, проблема е не България. Проблема е, се промени начин от живота. Ние, ако няма телефона, не се живее. Това мога да разбира, но на работа трябва да се забрави телефона. Трябва да се прави работа. Аз по принцип, кога почна да живее и се жени с съпруга, моето мислене е да прави тази задачи, тази фирма, кој ми беше поръчано. И ако е така 2-3 години, после пътува за Италия. После на този време издижат другите поръчки. Кој така се чака още тази фирма, се прави и после се връща от Италия. И жена ми провери да живее в Италия. Ние имаше къща в Италия, да живее там. Тя обича там, тя знае всичко от история от Италия, защото тя учи филология италианско. И на мене сърцето ме е къде има работа. И тук имаше работа. И ако е така, се реши да остава само България. И после тук са моите приятели, познатели. За мен къща е къде има работа и сега работа ми е къде има къща. Сега пътува тук България, дъщерята, която е тук България, с внука беше тук със семейство на Коледа, на Нова година. Аз беше при тях в София на Коледа и за Италия сега пътува, 1-2 месеца пътува за Италия за сина ми. И като при него той има 2 внучки, на 8, друга на 15 години. И много съм доволен. Липсват ли ви? Ми липса всичко, ми липса първа точка е работа. Така са. Аз, някои други ваши колеги ме питам, а вие не се изложи да първо място семейство? Не трябва да беше. Първо място е на работа. После се търси да прави всичко, какво има възможно, дава всичко от себе си за семейство. А първото. И България, що съпруга е българка, тук се живее, тук имаш апартамента, тук има къща и тук ми е работа. И този път така за първо семейство, после сега за работа. Аз на моята живота има, се казва, и късмета, защо не винаги хората с капацитета има късмет. Аз ви кажа, има късмета, защо в моята живота никога ходи да звъни и да търси работа. Винаги има някой, кой ме чака. Това е моето... Не знам, за мен ми е много приятно това. Как се промени България през тези години? Се промени много добре се промени, защо? Като техника,
се промени много добре. Ние вижди, не само тук при мене, ма за цяла България, има някои заводи, старите, кои остава старите, ма нови заводи и са направени добър като техника. Много напред. Аз се живее тук в България време на режим. И аз помня кога няма тока, няма вода, кога има режим за тока, вода и всичко. И видях как се промени нещата. Аз тогава помня първи един апартамент. Първи начин, ако няма тока, да има генератор. Ако няма вода, да има резерва с помпа и с техника, кой ме пуска водата. Търси начин да се прави, защото това на мене ме хареса техника, ако така да прави по един начин, да ми е по-добре живота и за моето семейство. И аз помня тогава, кога беше всичко тъмно, няма разлика кой град, да беше всичко тъмно, при мен е свети. При мен има вода. Аз съм пенсионер. Да ви кажа колко години съм. Съм на 73 години. И съм пенсионер. Аз за мен, кога събота и неделя няма работници, за ремонта, за профилактика, за това, аз намери друга работа. Да кога си жив, трябва да се прави нещо.